Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Need for Speed Payback. Започваме с първата мисия. Не знам защо, но ме накара да избера три коли и... Всички се събрахме. Дали пък няма да ни изтрепят сега? А така. Почваме бягство! Уху! С коя кола ще съм? Добре. Започваме с полиция. Няма що. Защо точно така трябваше да започнем? Разкарайте се, куки! Още не съм загрявал, вече се напрегнах. Как се разминаха? Щеше да ми скефи да се блъснат. Ляле! Това го рекнахме, тук обаче аз се рекнах сам. Бързо! Газ до дупка. Абе, защо така се спират колите? Безотговорно. Колко 47 секунди имам? Мале! И този щях да го блъсна. Един километър. Имам време. Лерет на срещното! Какво се случва с колата ми? Демит! На къде трябва да ходя? То почти нищо не се вижда! What the fuck? Аха, това е май последния чекпоинт. Супер! Леле, добре, че ме спасиха. О-оу. Ето ще сега ни прехвърли на Мак. Затова ме е накарал да избера и една негова кола. Проблемът е, че колата му е за офроуд и не трябва да карам на пъти, защото няма да се справя. О, но то ме препрати в канавка, супер. Чувствам се като у дома си. Оле-ле, ама тази кола много се люшка. Няма да рискувам прескокчето. Оле-ле, хеликоптер ме преследва! Някои хора ги преследва бял Мерцедес, мене ме преследва хеликоптер. Скокче! Тук обаче малко не сполучлив скок. Карай ме, карай ме! Ей! Ще ме спипат! Ах, колко са гадни! Оле-ле, ще се скача! Аха, не! Не ми се получи скокчето! Fail of the week! Не ми достигна скорост. Е, с Мак се справя много зле. Ама и доста трудничко. Бързо! Джеси! Ала тука, моето момиче! Помогни ми! Добре. Сега ще дойде и тя. Къде е? А, на срещното. От качалка такава. Уху! Пум! Айде, хеликоптера замина. Оле-ле, трябва да бягам цели 4 км. Тук ще се видя във взор. Ух, започнаха вече да ме блъскат. Гадини мръсни. Разкарайте се от мен. Спирачка. Добре, минавам отдолу. Не знам дали беше най-правилно да минавам от тук, но... А, добре, супер, от тук е. И хеликоптер дори ме преследва. Я няма да ме хванеш, нали знаеш? Оу! Ах, вие... Издруди такива. Оставете ме, намираме! Наляво, дясно, обърках посоките. Барикади от всякъде. Е, бива ли така, ми кажете? Тук се разминах на косъм. Оле-ле-ле-ле-ле-ле, леко подминах. Не съобразих скоростта си. А, полицията май ме изгуби.
Така като гледам, доста изостават, еле! И той ме опроверга. На къде? Леле! Тук мен ще ме изнасилят! Дали има още чекпоинти до края? Така като гледам, май не. Абе, я да му теглим края на тоя. Умирай! Умирай! Не се включи анимейшън, но няма значение. 300 метра! Еми аз съм готов. Ставим другите какво са направили. Бай бай! Леле! Това ми хареса. Най-накрая се събрахме и тримата. Не ми дада? А, добре. Сега имаме 1 км бягство, но този път сме тримата. Защо аз съм най-бавен, бе? О, тук има капани! Не виждам! Подхвърнат ме като топка! Демит! Добре! Тук сме в безопасност и... Сега ще стане нещо. Оле-ле! Мама мия! Готови сме с тази мисия, направо ме измъчи. Отключих и нова кола. Шевролетче. Порше. Ку. И още една, плиз. А, така. Имам и четвърта кола, М3. Картички няма ли да ми дадеш да отворя? Плиз. Ето че се отключват сега и нови евенти, което е супер. Оле-ле! Едните са в единия край, другото в другия. Няма що. Време е да си закупим и нова кола за дрифтване, а именно ще си взема това Камаро. Веднага след това отивам да му направя тунинг и ще похарча доста парички. Даже може би няма да ми стигнат, но това няма значение. Така, колкото мога толкова. Пък като събера пари, направо купувам нова кола. Защото и за останалите венти ще ми трябва нови коли. Ето че започваме и новият дрифт квестлайн. Който ще бъде по-интересен, предполагам, от предният. Включи съм и с по-бърза кола. Леле мале. Започваме и с първото дрифт състезание от новият квестлайн. Таргет скоро ни е 176 000. Леле мале, трябва да дрифтвам наистина много. Ами, започвам пък. Едва сега започвам, вече събрах 29 000. Супер! Защо да не ги направя и 200? О, това ми хареса! Оле-ле, какви са тия коли, бе? Кой си паркира колите тук? Ударих се, нямаше как. Много гадно бяха спряли. А, аз вече ги събрах 100 000, бе. What? И леко се закачих. Хубаво, че има такива заводчета, от тези много се изкарва. Минах таргет скоро! Вау! Не го очаквах толкова бързо да го направя. Това тук какво е? Разбрах какво е.
но не го направих като хората. Няма значение. Минал съм си скоро. Дали ще направя за първи път 300 000 точки? Я да видим. Така като гледам майна, там съм тръгнал. Малко по черния път. О, мамо! Щупих всичко! Стой! Това не го направих като хората. Хайде! 411 000 точки! И 14! What the fuck? Вау! Тук избих рибата. Къш, къш, къш. За дрифтове, мене викайте. Започвам и с следващата дрифт мисия, понеже нямам пари за друга кола и няма как да си направя другите мисии, затова ще перкам дрифтове. Както виждате, сега пък е доста изненадолно и е фрашкано с такива гадни завойчета. Всъщност те обаче са перфектните за дрифтване. Насрещното движение обаче не ми харесва. Оле-ле. Ще бъде напрегнато до края. Колко 194 000 точки? Окей. Предполагам, че ще ги направя. Оле-ле! Ето за това говорех. Какво беше това чуро на чудесата? Доста остър завой. Добре. Взех таргет скоро. Сега вече може да се забавлявам и да се отпуста малко повече. Че бях напрегнат до сега. О, не! Тъпо настрещно движение. Гледай какво направи, бе. Пууу! Защо не изключват трафика? А, тук ми се зависят. Ако наистина съм в тази кола, после като следва ще повърна със сигурност. Хоп, хоп. Оле, лепес, какви ниви минавам? Еми! 324 000. Уж трябваше да ме затрудни пък. Нещо май не успя. Искам картичката! Хайде бързо! Бум! Jump Head. Започваме и с третия дрифт евент. Следва един последен финален, който ще бъде срещу големият бос. Направо ще го скъсам, няма какво да му кажа друго. Така. Еми вече в началото събрах колко си хиляди там. 19? Кво? Много малко бе. Очаквах повече. Живи и здрави! Опа-данга! Така. Стой! Ей, защо спря, бе? Ох, чукнах се, чукнах се! Тук малко по ръба исках, обаче се закачих в някакви тъпи дървета. Едва му го държах. Ще си изкривя пръстите. Не знам защо. Ааа, чукнах се лекичко. Чекпоинт! Оооо, ще изхвърча! За една бройка бях изхвърчал.
Няма скорост. Еми! Двойно повече от желаното. Колко по-добре можех да го направя. Ето че има още едно състезание към този ивент, трябва да го направя, за да приключа. И за следващия път ще ми остане само финала. Ще приключвам с този дрифт рейс, понеже наистина се уморих. Плюс че вече снимам над 1 час. О, тук направих доста добро комбо. Това ме радва. Е, приключихме обаче. Оп, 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 леле, е, това са най-лошият момент тук. Да не изпадна. Ще мога ли още веднъж? Стой, стой, стой! Приключи обаче. Мантинела! Почти направих таргет скоро, така че вече съм спокоен. Олеле, майчице. Това беше доста добро. Оп, скала! Не! За малко да изпадна от пътя. Аз трябва да направя някоя глупост. Не мога. Иначе няма да съм аз. 256 000 точки. Ето тук сега трябва да направя нещо добро. Хоп. 28 000. Навътре! Колко събрах? Хо, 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 хо. А, ето го и финишът. Да приключим подобаващо. Бум! Еми, 380 000 точки. Мисля, че се справих доста добре и направо прекапах. Да, знам, че съм кинг. Ох, какво ще ми се падне сега? Да видим колко пари събрах. 50 000? What? Acceleration, ауспуси. Няма да ги слагам. Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате да гледате следващото възможно най-скоро. Не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и до речи гляхте. Бай-бай!